Средиземно море е било пресъхнало за период около 600 000 години. Това е така наречената месинска криза на солеността. Тогава е била унищожена почти цялата екосистема. Повечето обитатели или са измрели, или са имигрирали в други басейни. Представяте ли си за каква катастрофа говорим? Цялото Средиземно море да остане без живот, освен някои бактерии. Солеността в морето тогава е била толкова голяма, че не е имало условия за живот. Разберете повече от това видео.